Асоциацията на промишленото птицевъдство апелира за помощ от държавата, иначе ще стигне до протести. От бранша казват, че година и половина сигнализират за тежкото икономическо състояние на птицевъдството. Предстои среща с Земеделското министерство. Защо разделят нашите сектори от животновъдството, което за нас няма никаква логика? И поради тази причина до момента, от началото на 2020 година, за разлика от другите сектори, ние не сме подпомагани по никакъв начин. Това за нас е дискриминационно поведение и обрича сектора на сигурен фалит. Ние не виждаме друга възможност, тъй като направихме редица от срещи, писахме много писма, правиха пресконференция, имахме срещи в Земеделско министерство, в Министерство на икономиката. Беше ни обещавано, че ще направи всичко възможно, че вземат някои мерки за подпомагане на сектора, но до момента абсолютно нищо не е направено за нашия сектор и единственото решение е протест, за да изразим нашата позиция по въпроса. Тъй като птицевъдството и свиневъдството са секторите, които са най-светлени, най-големи обороти минават през тях, след зърнопроизводството, но плащаме най-големи данъци, данък добавена стойност, данък печалба и разбира се, когато минават най-големите обороти, там са и най-големите загуби, тъй като всички купуваме зърна със 100% увеличение на цената, но при нас мащабите са много по-големи и вече колегите изпитват невъзможност да си плащат ДДС-то към държавата, да си обслужват кредитите, няма друг изход, освен да прекратят своята дейност, което крие и риск от невъзможност за подсигуряване на продоволствената сигурност на населението, на нацията. Тъй като до момента не сме срещнали абсолютно никаква подкрепа от Министерство, нито ДДС-то ни е намалено, както поеха ангажимент в коалиционното споразумение, нито по COVID-мерките ни плащам, нито подпомагам, нито по някаква друга държавна помощ. Единственото, което чуваме е, че ние получаваме някакви пари по хуманно отношение към птиците. Да, но това са компенсаторни пари, които ни се отпускат за пропуснати ползи, тъй като ние сме поели ангажименти към Европейския съюз да предоставяме повече място на животните, повече светлина, в фуражите не мога да влагаме животински мазнини, протеини и така нататък. Много ангажименти, с които имаме пропуснати ползи. Затова са и тези средства за хуманно отношение. Дори сред колегите вече недоволството е нараснало до такава степен, че са готови да се откажат от това хуманно отношение, но да могат да спрат работа, когато влезем в такава криза. Тъй като в този момент е много по-добре да ни работиш, да ни генерираш загуби, тъй като себестойността на нашите продукти е по-висока от продажната. Ние всеки ден отчитаме огромни загуби и е много по-добре да ни работиш. Но това не може да се случи, защото имаме ангажименти към държавата, към фонд земеделие, имаме за изпълнение бизнес планове и имаме договори с фирми, които ни снабдяват седмодневни пилета и така нататък. За изминалата 2021 година беше изготвена методология, която изчислява натрупани загуби от над 80 милиона лева за сектор птицевъдство. Всичко това крие огромен риск за невъзможност от задоволяване на продоволствената сигурност на нацията от птичи продукти – месо и яйца. Производството на пилешко месо всяка година спада на българската продукция. Това е породено още от началото на пандемията. Вече достига до 80 000 тона производство на година, а беше над 100, което само по себе си показва, че ако се движим в тази посока, скоро ще едем само вносно месо. Песимисти сме и за сделката с зърното, тъй като вече доста време се проточва. Нямаме никаква информация какво се случва и имаме чувството, че това няма да се случи и тези пари, които ще получим по командното, те просто ще си отидат за плащане на данъци. Птицевъдите ще настояват държавата да поеме конкретен ангажимент, дори да е след актуализацията на бюджета през лятото.